Здравейте всички, сега играем пак Hunger Games. Епизод 4 до ама забравям да пиша епизодите. Ще влезем до времето пак с моя приятелка. 2, 3. Влезем до времето. Регистри. О, тъмно е. Да, ето ме не виждам. Аз пак се напиша регистри. Yes. Това беше моят проблем. Не, бе, това е стария сервер, да. Стария сервер, гадо сервер, да. Добре, идеме. 1, 2, 3. 3. Пак е стария. Да излеме цялата игра. Добре. Ще ти игри. Ако си можеш да снимаш какво това. Да. Може да снимаш какво има в отбора. Да. Айде, 1, 2, 3. Мая. Ти си пред мен, бе. Вижте. Беди ми влиза. Айде, 1, 2, 3. Влезна. Не ми влиза. Слезна ми. Аз пак се виждам. Ти не си взена. Аз мога да влеза, бе. Аз мога да влеза. Айде оцелявате тук. Айде, оцеляваме ли? Добре, давай. Да, оцеляваме. Добре, значи се оцеляваме. Да. Да успеят. Аз ще го правя ли ти? Аз не. Добре, правя на Infinity ли? Да не видите. Аз якия спалма. Мултиплеер да късно с мултиплеер. Много е смешно плоски, наистина. И какво да правя да ме че съм... Ще когато ти е тито. Да, и като си бъда в главата съм и тито съм бъда. Къде ще живеем? Ай, някакъв ще мисля. Някакъв ще мисля, че ще живеем по-ясно. Айде му име. Айде пустим чудовището. Да, на изи. Да, на изи, защото това е да... Да, я сме някакви дуби. Айде оттуда и пада в тази дупка. Ти избягаме. Айде. Може малко съм близко. Ама не знаеш, че сме на това. Колко сте така да бъде? Ви бучите да стане да сега ще правим нормално в Майнкрафт. Да Това сега... е малко, не е нормално това. Нормално. Не е нормално. Какво? Бе? Слушай, двата не се чуят скипо. Не, какво се ми чуя? Не гледам се? Не, аз не ядах някакъв хлеб. Да, и аз така да гледам. Аз така да гледам, това съм просто да ходиш в това. Аз доста ябо. Ето те ябочки. Пак я чупа да... Най-тъпото е майка, че да ял те. Скучно ли го ми? Какво? Да. Веднага я чупи пас. Това пас ли като чува? Да, вода къде чува. Ето. Какво ти играва, много яки звуци. Лила овца! Да, лила овца, къде стана? Да, бе, да. Да, виж лила овца, къде стана лилава? Не смея. Вас отдахме света, видяхте. Не пред вас го ставахме света. Какво? За първ път виждам лилава овца. Те се отсветява, ама ти да я отсветиш. Да, знам, не така ти бъде спалната. Видях, че пред вас отдахме света. Не краси. Никак. Да. Видях се я правиш света. Да, Оле, точно е клип. Аз яхте. Да. Точно е клип. Може да пишете в коментарите, че читне това нещо. Да не го пишете. Иди да правите. Да. Ако не вярвате, гледайте как е от началото, там какво се опитваме да направим, обаче какво се правим сега. Да. Бидаме да влезем в Hunger Games. И после правим смята, да е влиза. Да. Още 2 има тук, вече има за едно легло. И за какво ще убим дърво? Ние вече трябва да сме... Успяхме. Ето към тази стана да убим. Или ще убим? Да.
Тук има още една овца. Само още една овца не трябва да уби. И две вече. Опа, бъде. Взели го? Опа, сло. Послонче. Какво То следче. каза? Слонче. Бие да послонче. Може ли го, как го квестионя? Как го квестионя? Дойде маника, бе. Къде ми влезе в твоята къща? Чакай. Мишо. Да, Мишо. Да намерим Мишо. Айде, Мишо, да, нов Мишо си намерим. Аз съм Крава! гладен, бе. И аз. Въпросът ми е клад. Дай, ще направим печка да си пържи. Да повече. Като повече да повече хвана и дава, нали? Така сурово да даде малко гадно. Да. Ма вече е развален съм какво е. Така да си. Но бих и е се вечен да кажа. И три пържоли бата, което такава. И сега ще съберем много кожи да си направим Ти къде кожи си? води. Ти къде си? Чупа да го. И аз не виждам никнема. Така че се изгубихме. Чупа да къщата. А, вече има спринтър. Ти отиди към колата ли? Искаш ли да в някаква мина да не си окне само? Не си око сега мина. Не за коня. Види кола да ти спасилата. Ма не, ти какво ти не да во. Оле, вижки, подмиши се. Аз съм нещо излиза това. Подмиши се. Ти кога за пееш под деве? Ай, стига, дай проблем. Няма, не се нямам какво да ме върне живота. Хвала. Имаме неопечено такова. Какво като? Изляза една поредица. Ме заведи. Ами да изям всичките. Ми излязли. Не са отпробват. Това заведа брат, две бради. Ми имам само за една брадва, ама се направи втора, защото съм много миличък човек. Много искам. Направи една кирка и вземи малко кабелкон. Имам вече една кирка. Къде? Аз взех кафе тейбъл. Ей, да! За кой? Стига, май, наистина, стига съм убивал. Ако вас биете. Мишо, не дей Мишо! Ето Мишо! Не бише, бе. Ето Събиете. Мишо! Ето Мишо до теб. Ми тя нямаме такова. Малко Мишо! Вече не беше такова. Такова става, но тя бъде голямо. Вика се го да правим голямо. Ще уби малко Мишо. Защото ни да следва. Път не следва, ще беше по-хубаво. Като тъпая. Като тудечко чува. Да ти. Тук съм. Ай, да вземем скирката чупи кабелкон, чули? Аз ще малко да го пием. Скирката чупи малко кабелкон. Ето пайка! Да го бия ли? Да. Бима! Ела то бие. Би го да съм помилен. И аз съм победил. Не съм Ето може да вземе книжи. Добре. Искам да Айрон! Улеочи Айрон! Аз правя леглата. Бе, няма никакъв сон. Не, тя ми вълната да ми ядеш. Детко в тази мина има кабелкон. Обеда. Тя ще ти каже, преди да ти кажа. А, ще дойде с нашата мина, така че. Ай, ето, към мен виждаш ме къде сме? Или ако искам да инди. Знаеш ли Samsung на обратно как е? Какво? Samsung на обратно знаеш как е? Мус... Нещо. Не. Гнусмас. Не, Samsung. Да. Гнусмас. Направи ли такова, бе? Не, ти нещо такова, бе. Печка! Би. Се чупа да го кажа това не. Къде в това сон? Бручи, почна се сложиш, почна да умирам. Много искаш. И аз си пожоли да бъда. Аз си поета. Бе, не искам я пиле. Защо го ядеш? Ти почна да мутираш. Красна. Не, сте виж мъжни. Красна.
бях! Не. Хайде, ти кажеш. Добре. Мая. Добре. Защо бъдеш с то? Не си смала. Тук по някой път тъпи само. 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 Само тъпи, да. Не двата го да. Опа, айде път на мига мая. Къде си? Тук съм път на мига това. Аз имам... Ние от една мама искам да си. И ти по-дълго искаш. Пали пет. Не. Да правиш втора кривка. Доста пешка, така ще го правим с дърво. Камо с бе, час си направи камо с бе, защото е така. Допускаме, че ще правим. Опа, за 3000... Не бе, стига! Върни дървото е майна! Туди е в мен. Теб майна, ай върни Къде го! е в мен? Добре, в мен. Ето по 6. 8! Що? Какво беше? Да бе. Ето. Малко по-хубаво. Да правиш ли камо с меч? Вече обиди. Да правиш ли камо с меч? За теб. Благодаря. А сложи пилито честно, нали че си имаш някакви пили или Да. тогава чакай, ще ми дадеш камо с меча. Ето слабите неща, които... Да взема камо с меча и отим навън. Вече става вече. Аз ставам тъпите неща често. Оле, има прилеп отвънка, бе. Прилеп не отвънка. Направи ли си леглото? Някакво багалги. Да бе, Диго. Давай, че ще го направя. Теб е вълната. Друг често вълната. Сложи го. Често е. Имам само две вълнатка. Аз бе вълнабих. Да, ще... Ми да. Знам и зога, че е голям. Добре, имахме три вълна. Ма знам и зога, че е голям, бе. Бъде сбавиш. Тук е това. Този ми. Кой иска да го убия? Не ти. Още едно вълна, трябва да убия багал. Аз си лег на вода ли го? Къде бе? Си изгубиш. Не бе, там си виждам това. Не му виждаш. Виждам това. Някой почна да би. Казах ти. Зомби, малко зомби! Трепи го! А вече умрях. Не! Оги. Бай, край да клипа, продължава да го вземе бай клипа. Къде пише? 13 минути. Ми тя го спира, бе. Ти меш часа. Да го спира, бе, виж. А чакай. И другия път ще продължи.